Здравейте хора от YouTube, аз съм Кристо84 и до мен е главния. И реших да направя томбола. Да. Ето тия неща ще са от томболата. Трябва да се абонирате. Ето така трябва да се запишете запис, име, номер и така. И ето го даката. Главния. С него решихме... Чакай. Извинете за малко. Напиши. Добре, ще има 5 голденки и сила 2 и това е. Нали, ако искате ако се записвате фулки, това са фулки, пишете запис, както казах, запис, името ви, моето име, Криси 06, номер, това е. Добре, дака ми даде някакъв друг сет. Добре, това ще спечелите. Ето тя, да знаете. Реперна. Чакай да ги... Извинете, да ги репернам. Нали... Да. Но те ще се репернат, нали? Е, това ще спечелите този сет. Чакай, ето този сет, извинете. Ако си чува нещо, това ще спечелите. Добре, ето ти. Това, нали, казах, че ще ги спечелите. Добре, и това беше. Да знаете, че даката ще ви хареса кой си така. И чао!